Здравейте отново, ние сме с петъчната рубрика, в която вие питате, а ние отговаряме. През седмицата, зад камерата моля Деси да не се смее, през седмицата получихме съобщение от едни майки, които бяха леко ядосани от факта, че кошовите пред училището бяха пълни с току-що изхвърлените китове с тестове, които са направили техните деца. Не бяха възмутени от това, че са им правили тестове, а бяха възмутени от това колко отпадък отива на сметището от тези тестове. Затова ние взехме нещата при сърце и решихме да видим какво може да направим, така че да намалим отпадъка от тестовете за ученици в училищата. В ръцете си държа един такъв кит тест, който използват в българските училища. Виждате, той е в много добра упаковка, пише: бърз антигенен тест за установяване на SARS-CoV-2 с секрет от слюнка. И сега да видим колко тежи този кит, който изхвърляме след всяка употреба. Слагаме го на кантарчето, момент, трябва да се включи първо, разбира се, да се анулира. Слагаме го 22 грама. Тежи един кит. Да вземем за база 1000 ученици. Значи, ако направим 1000 теста, това ще бъдат 22 кг отпадък, изхвърлен на буклука. Да видим дали можем да спасим нещо от това количество отпадъци, което може да бъде евентуално за рециклиране. Отваряме теста. Виждаме, че той се състои от няколко елемента. Освен кутията, с която вече сте запознати, имаме инструкция как се ползва теста. Съд, от който се взема секрета. Имаме опаковката на нещата, пипетка, бюретка. Самия тест, една и две чертички. Ако една чертичка е щастие, ако е две чертички, значи сте болни. И това е един абсорбатор на влага. Така, първото нещо, което правим, е да видим има ли неща, които могат да бъдат рециклирани и такива, които не могат да бъдат рециклирани. По някакво стечение на обстоятелствата се случва така, че всички тези неща, които не могат да бъдат рециклирани, са от дясната ми страна, тези, които могат да бъдат рециклирани, са от лявата страна. И какво правим сега? Нека да сложим нерециклираните материали отново на кантарчето. Казахме съд за проба, пипетка, бюретка и така нататък. Самия тест, който е от пластмаса. Това са нерециклируеми пластмаси. И виждаме 10 грама. Ако ги се отнесем към нашите 1000 деца, т.е. при 1000 теста, 10, от тези 22 грама, 10 грама са нерециклируеми материали. Виждаме, махаме ги. Слагаме тези неща, които могат да бъдат рециклирани. Ето, виждаме. 12 грама. Значи 22 грама. Сметката излиза вярна. Значи за нашите 1000 деца 12 грама. Тоест, при всяко едно тестване на 1000 деца, ако се погрижим за отпадъците и ги разделим, ние можем да спестим на природата 12 кг хартия, която може да бъде рециклирана и да бъде използвана отново. Ако искате да се грижите за околната среда, много е просто. Просто разделете нерециклируемия отпадък от рециклируемия и го поставете в жълтия контейнер за рециклиране на хартия. Благодаря ви, аз съм Илия Андреев, очакваме вашите въпроси, ще се видим и следващия петък.